Едно. Здравейте, приятели. Изключим и с телефона, понеже имаше проблем с телефон на Пламен. И не можехме да се намерим. Аз без да исках го убих. Тук що ти го намерих. Аз го убих. Виждаш ли ми името? Да бе, тук що ти го видях. Защо ме пропусна? Аз съм зад теб. Не, няма те. Да, изпих пошенка. Абе аз тук гледам, че няма някакви такива, виж. Да, нищо не се вижда, нали? Да. Добре, Виж колко е тайността. Къде? Аз не знам къде си. Гледам ли към теб? Да, чакай. Ела. Ще мине след след колко време. Пламен без да искал изпил пошенка за невидимост. 8 минути. Тук ли? Добре, остави ли нещата в честа? Ах ти гадино. Какво гадино? Защо изпи тази пошенка? Оставай. То чувате. Аз си взимам малко. Добре, айде давам това. Аз съм ги дал. Аз не мога да си взема. Дай ми диамантите. Ти ги вземи и ми остави малко. Остави малко обаче точно. Не бе, нали родите ще бъдат тук? Да бе. Ти ми остави малко толчове да си взема. Я направя една печка. Ма не ми дава, че съм ги взел. Сега ми пише, че имам 56 торча. Къде сме? Как да ме поправя? Направи печка, не? Ей ти! Камън. Аз си имам. Това си направи малко. Дами и господа, като си оправим айтемите, ще се върнем. Дами и господа, виждате ли тази кирка? Пламен е изпил пошенка за невидимост. Аз съм напих. Която читна. Защото без да иска трябваше да си набави XP-то, защото той много обича XP. Горкия. И първоначално вместо да даде за XP. Не, тя свърши пещерата. Y 13 сме тук, 11. Ела продължаваме на тук. Чакай да окопаем около тази дъска. Около тази лава. Дъска, около дъската. Чакай, че аз мисля за дъски. Ще намерим в мината едно дърво. Спокойно. Нали, неща ще пише това, което съм намерил. Какво? Да търсим даймонд. Дами и господа, това смятаме още малко да... Смятаме още малко... Да, лава щеше да ме. Аз ви казвам, това ще е последния епизод, който съм оставим в минута. И тук още вода и лава. Не. Що? Защото копая друго нещо. Кукурици, бе. Нова пещера! И аз открих нова пещера. Ще падна в лавата, мамка. Не. В тебе ли са диамантите? Не. Отивам да те събирам лавата. Учих, че не мога да умра, не знам така. Не мога да умра нещо, не знам. Що не можеш да умреш? Не мога, просто тук мога да. Таки. Искам тази кирка да умре. Моля се, не да. Ще гум сега не мога да ударя. Добре, гледай колко. Добре, къде да отидем за уния редстоун? Какъв редстоун, ма? Там даже продължава пещерата. Чакай, аз като тебе на някаква друга пещера. Дето няма нищо. Айронче! Ела при мен има огромен шанс за диаманти.
Малък замерал. Добре, да. Не знае, че ще почне да пищели. Диамант. Да, бе. О, дами и господа, диаманти е сега. Чакай да ги снимам. Не сме чупали нищо. Къде си? Ето. Чакай. Ето, не идвай при мен. Кирко, къде си? Ето го. Аз не те виждам. Ето го. Ето. Диаманти. Ами, евала. Ето ги. Разбрах. Чакай, пази се. Да разкопая около тях. Аз го знам. Не, аз ти казах да разкопаваме около тях, ма ти. Добре, Стой ма сега там. Стой там и не мога. Видя ли, че аз винаги... Изгори диаманта. Не, взе го. Ето 3 диаманта, спокойно. Не, чакай, не го чупи. Що? Сега ще видиш що. Не го чупи. Не, аз го взех. Добре. 4 диаманта. Идеално. Какво правиш, бе? Аз искам да се пробвам. Обаче аз искам да продължа моста. Значи, ела насам към мене има пещера. Свърши ти ефекта. Свърши. Да. Ти не искаш да се виждаш, признай се. Не. Аз не искам да се инвизибъл, да ги обърках. Добре, насам още лава. Добре, дами и господа, ще намерим диаманти, тази го гарантираме, ще се върнем като ги намерим. Защото те са си наши. Дами и господа, диаманти. Какво да ви кажа? Ние сме богати. Виждате ли го? Мамка му един диамант. Чакай, бе, не го копай. Пази се да обезопася, после ще го окопаеш. Копаеш, обещавам. Аз? Да, ако не го изкопая, аз ще се съд. Ама ми дай диамантите, защото аз ги събирам у мен. Да, Вълк. Ти не мъж като мен. Чакай. Да обезопася. Виждате колко много обезопасихме за един диамант. Аре, давай. Гледай го, бе. Бункер ли ще правиш? Много ясно. Още има ли? Не. Защо пък да има, бе, като може да са малко? Ела да ти го метна. Не, бе. Не дей. Аре, после ще не. После ще съм мъртъв. Добре, ела. Мале, тук ще чах да падна в работа. Хвърля. Не дей го. Бате, ела на обезопасеното. Аре, бате, обезопасено е тук, хвърля. Абе, колко време ти? Или ти си го 8 минути. 5 диаманта у мен. Честа има още 8. Ого, бате. Много диаманти, бе. Лапис. Точно над главата ти. Къде е, бе? Над главата ти. Голд, батко. Идем за него. Вземи го да ще трепа за диаманти. Диаманти! Да, бе. Брат. Почвай. Той е почет. Той аз какво? 2 диаманта. Добре, после лапак да ми. Аз съм по-внимателен. Изпусна ги. Да, бе. Не. Айде, няма се лъжим. Ох, аз не знам как ще се върнем. Поне да си бях направил телефон. Абе, тук идва ли? Добре. Чай, чупа една на броня. Чупа го единствено за броня, за нищо друго. Ние вече ще имаме 100 брони. Ние скоро може да има диамант. Ма само един пакет. Бате, я... Падна хората. Спокойно, вода. Охлади се. Падна хората и се охлади.
Охладих се. Абе, няма да ходя. Охладих се. Да присъстваш ли на диаманти, защото има още май? Защото ще има. Добре, ма, къде си? Искаш ли да присъстваш? Чай, я спри да клякаш. Добре, Само малко. Ама да видя къде си. идвай. Къде си? Ей ти името. Чай, стой там. Бъди е така. Ето, Как ще намерим? ето ме. Къде бе? Ела тук има само машини. Ето ги предишните тук до редстълна деци. Стой ли? Чай да разкопаваш маничко. И леко тук, защото тук вода не има. Леко тук, че вода не е. Сори, че те убих преди малко. Леко тук, че... Дами и господа, вече е 10 минути и 11 почти. Ще бъде малко по-дълъг този клип, но няма да бъде 15 минути, аз това ви го казах. Ще се върнем като намерим дебати, ще намерим, обещавам ви го, до след малко. Дами и господа, допреди малко бяхме тук, просто няма да ви кажа какъв съм... Чакай, не копай. Ти... Не знам. Не, бе. Ти... Добре. Ти се старай леко отдолу, не копай по-до мен. Щупи ли ги? Да. Абе, добре, дай ми ги на мен обаче. 9 диаманта имам при мен. Аз имам 2. 11 диаманта ще имам. И в честа има още 8 или 19 диаманта. Добре. Та мина наистина е много богата. Та мина и аз се кни, като спалм. Няма смисъл да Не бе, сейфовете. Искам да се сейвна. Ого, чай съм. Къде? Добре, на тук. Ей, тук има необитаемо. Ела, тук има много необитаемо, дето бяхме. И ти просто ги видял ние диаманти, аз бях на една мина. Аз копая само сайрен кирки. Дами и господа, ще спра клипа за малко. Дами и господа, вижте какво намерихме. Диаманти. Казах ви, че ще намерим там голче. И какво има? Това е богата мина. Така ли е? Да, така е. Чакай. Ето правя мушче тук. Чакай сега. Отивам долу. Бати, това е много гадно. Чакай малко. На много гадно място. Чакай, пази се, че ще ударя. Чакай. Взех ли го? Взели го? Да. Да са 12. Чакай. Още не дей. Доближи се. Лесни отиди малко напред, за да ги вземеш. Не съм го взел. Били са 11. Дами и господа, надявайте се да ги вземем. Пацо, дай аз да ги взема. Пази се. Не! Чакай. Не го купай. Мога да го съкна. Чакай, пази се. Чакай. Клекнал ли съм? Да. Чакай, не бе, що? Аз го купа това. Вземи го. Взех го. Добре. Аз това. Взели го. Не. Още читнем 2 диаманта, защото ние си ги открихме честно. Нямате нещо такива. И взех го. Добре. Колко минути бе? 13. Надявам се да ви е харесал. Това ще бъде от този клип. И абонирайте се, ако ви е харесал. Ама на вас ви е харесал толкова много диаманти. Чао!